Разбира се, ще говорим днес, 23-ти, ще се проведе и първото заседание на правителствата между България и Македония в Струмица, драги зрители. Затова ще говорим в следващите минути. Гостиото на Добро утро, българи. При мен е Петър Харалампиев, председател на Държавната агенция за българите в чужбина. Добро утро, господин Харалампиев. Добро утро на вас и на вашите зрители. Преди да влезете обаче в студиото на Добро утро, българи, обърнах малко внимание на това, което се случва вчера и се опитах така да редица заглави, публикации изчетох във връзка с Държавната агенция за метеорологичен и технически надзор, във връзка с всички съоръжения. Става въпрос за язовирите, разбира се, у нас. Кои са в изправност, кои не, кой е виновен за това, което се случва с язовирите. Вчера и прокуратурата, и Борисов надълго и на широко се дискутираше проблема. Какво се случва обаче сега? Проблема опря и до областния управител, който е от политическа партия Атака, част, разбира се, от Обединени патриоти. Става въпрос за язовир Бели Искър. Управителя на София област не иска да бъде изкупителна жертва на язовир Бели Искър, но в крайна сметка се е зарекал господин Тодоров да реши проблемите, които са натрупали до този момент. Искам да започнем нашия разговор с кратък коментар от ваша страна, вие в качеството си на бивш областен управител. Кажете ми какъв е проблема и как така се стига до този момент, в който наистина цялата държава прокурори, министри, агенции, всичко се занимава с състоянието на язовир Бели Искър. Този проблем съществува много-много отдавна и беше прикриван в предишните години на управление от различните областни управители на Софийска област. Честно прави на Илиан Тодоров, че мъжки подхожда към проблема и се захваща да го решава. Макар че може и той да се опитва така да мимикира, както другите, и да следва един такъв стил на поведение, който беше характерен за нашите управници през целия преход. Не, той постъпи като един истински патриот, истински български националист, хваща проблема, търси, вижда всичките негови проблеми и тръгва да ги решава. Значи, това са много стари, наслоени, отдавна проблеми. Подобни има проблеми и с язовир Искър. Аз бях в София град, където е язовир Искър, но проблемите до някъде са изходни и според мен неговата твърда воля на български националист на това да следва законите, да издирва какво, защо и как ще доведе до позитивен резултат и можем само да адмирираме неговия начин и подход на управление. Директно към проблемите, ясно и твърдо, независимо какви неща са се струпали, той няма как да носи отговорност за миналото. По същия начин... 20 години язовир е бил даден на концесия, собствеността, кой поддръжка, всичко оплетено между столична община, между министерства, концесионери. Като оплетено ще почнем да разпитаме стъпка по стъпка. По същия начин в агенцията аз като влезах, това е от 95-та година на слагване, хиляди проблеми, ето сега се хванах и ще ги решавам стъпка по стъпка, директно с народните представители, въобще не ме е страх, влизам напред в проблемите, категорично като един български патриот, следвайки, спазвайки законите, ако трябва, променяйки ги и да вървим да работим за българите. Това е подходът на Обединени патриоти, който и Атака, и БГ Патриот, ВМРО и НФСБ правим в управлението и ще продължим да го правим. Добре, благодаря ви. Затова са ни избрали хората, си не го слуга доверие. Благодаря ви за коментара, който направихте във връзка с случващото се около язовир Бели Искър. Между другото, как върви работата в Държавна агенция за българите в чужбина? Имате ли нещо ново, с което искате да запознаете мен и нашите зрители? Това, което е, че в момента максимално се опитваме и се бориме с това да получим допълнително бюджет, който да подпомагаме институционално българските организации зад граница. Имаме над 1000 официално регистрирани работещи с нас български организации. Можем да кажем, че голяма част от тях са доста активни, а една така стабилна част също от тях са много, много активни с разни дейности и ние търсим вариант допълнително да ги подпомагаме. Това, разбира се, ще бъде капка в морето, но ако гледаме какво прави Унгария, ако гледаме какво прави Румъния, ние вървим по този път. Това е новото, което натискаме. Имаме разбиране сред народните представители за това нещо. Надяваме се на тяхната подкрепа и мислиме, че за първи път ще успеем да подсигурим допълнителни средства, с които институционално да подпомагаме значими дейности и проекти на съответни български организации зад граница, на българските общности. И традиционни, и имигрантски. При последното гостуване студиото бяхте с нашия приятел Далибор Миланов. Говорихме за ситуацията и скандалите и бруталните провокации от страна на сръбските власти в западните покрайнини. Минаха вече около 10 дена. Напрежението може би е поутихнало чисто медийно, но напрежение в самите хора, в страните места, Цариброд, например, Босилеград, остава това напрежение. След 10 дена по-късно, ако може да обобщиме случилото, се предприеха ли се някакви мерки,
Как се разви ситуацията до този момент? Това, което стана, веднага служби там реагираха. Едва ли не, ама вижте какво, ние имаме закони, не сме искали да реагираме остро. Вижда се, нали, така една активност на сръбските служби да се разграничат, да се опитат случая да го изкарат, че това е едва ли не неразбиране, случващо се случайно. Аз все повече мисля, че това беше и с по-високо ниво от кмета. Mm-hmm. Хора, които искаха да дадат един знак на България, бе, много се активизирахте, признахте малцинство в Албания. Искате да признаете само отцов Косово, с Македония работите, искате да признаете Македонската църква, нещо не влизате в нашата територия. Я по-внимателно. Това го разчитам аз като политик с опит, защото аз съм от 89-те, от много раните съм днешки в политиката, но мога да им кажа като политик с опит, ние няма да спрем, ще продължим да работим, всеки един механизъм на Европейски съюз ще използваме и ще защитаваме правата на българите за граница. Кажете сега, българското и македонско правителство заседават днес заедно. Драги зрители, ето и малко повече информация какво се очаква. Очаква се да бъдат подписани 10 документа за двустранно сътрудничество във външната политика, инвестициите, енергетиката, отбраната, туризма, телекомуникациите, инфраструктурата и реакциите при бедствия. Споразуменията са предвидени в договор за приятелство, сътрудничество и добро съседство, който беше подписан на 1 август. Драги зрители, преди началото на заседанието министър-председателите Бойко Борисов и Зоран Заев ще поднесат венци пред паметника на президента на Република Македония. Прощавайте, през периода 99-2004 Борис Трайковски. Предвидена е церемония за връчване на специализирано превозно средство за хора с увреждания, което е дарение от България за общината Струмица. В началото на месеца правителството отпусна 70 000 лева за съответното закупуване. За днес, драги зрители, е предвидена и друга съвместна инициатива на българска територия. Министърът на регионалното развитие Николай Нанков и македонският му колега Сухел Фазуи, извинявам се, ако произнасям името му погрешно, ще открият заедно ремонтирания път Старчево, Карналово, Първомай. На събитието ще присъства и заместник министър на регионалното развитие Деница Никола, представители на агенция Пътна инфраструктура, областния управител на Благоевград, кметът на община Петрич и така нататък. И предвидени са още редица срещи и мероприятия. Върват на добре нещата, ако мога така с две думи, но какво пропускаме да кажем в всичко това, което се случва между България и Македония? Това, което може би така остава леко на заден план, е, че това е наистина една революция. Такъв тип двустранни, бързи, развиващи се отношения между България и Македония не е имало никога в новата история на България, откакто съществува македонската държава. Говориме от както тя се отдели от Югославия, а и по времето на Югославия никога не сте имали такива двустранни отношения с Югославия, по-скоро с тази нейна част, която беше Македония. Само да кажа, че ако нещата бяха нормални между двете наши страни, нямаше тоталната външна намеса и опит и заявление, те щеха да са такива още в самото начало. Представете ли си, ако такива бяха отношенията ни от 44-та година до сега? Отдавна нямаше да има граница, отдавна щяхме да работим заедно и това, което беше станало в Бенелюкс, 80-те години, тук ще бъде направено 50-те години. Само това искам да кажа. Така че ние, изоставяйки толкова много години от това, което се случи в страните от Бенелюкс, ние ще го направим много по-бързо. Виждаме и това, един огромен подем сред българите и българщината в Македония. Допреди буквално една година, няма и толкова да кажа, че си българин в Македония, беше едва ли не кощунство. Да, вече не те замерваха с камъни, буквално както го правиха до преди 10 години, замерваха ги с камъни и ги биха. Мирослав Лезински и мои приятели бяха бити от необуздани тълпи, плащани от сръбските тогавашни служби след на моста на Вардар. След това 2-3 пъти аз се налагал да участвам в подобни ситуации. Нали, аз съм по-бърз и работлив, но да не говорим. Нали? Но така се е случвало от провокатори, които са там. Но в момента има страхотен подем на българщината и на това да започва да се търси истината. Все повече хора в Македония казват да оставим историята на историчарите. Какво означава това? Че в един момент започва този диалог и когато започнат постепенно да счистят нещата, те ще бъдат променени и в македонските учебници. Виждаме една невероятна воля в това ново македонско правителство и можем да кажем каква участ наследниците на комунистите на бившата Югославия в Македония в момента променят и плюят на всичко това, което са правили техните предци, които са се гаврили с българщината. И тези хора сега в момента ще имат историческата мисия да помогнат за възвръщане на справедливата истина. Това означава, че наистина има Господ, наистина сега ситуацията историческата е пред нас и ние наистина братски и майчински към Македония подхождаме и ще подхождаме, помагайки им в нормалното развитие към Европейския съюз и
зачитайки да, правата да. На българите. Искам да споменахте за случай на ваши познати. Сещам се преди година, година и половина, мой приятел, драги зрители, беше задържан от полицията в Скопие. За около 2-3 часа седяха в ареста, преглеждаха му данни, паспорти, информация, всичко, защото беше развял българското знаме в центъра на Скопие да си направи снимка. Uh-huh. Развял знамето, полицията дойде, задържаха патрулката, 2 часа. Нали, защо, кой е той, какво прави там и така нататък. А вчера вечерта по Българската национална телевизия беше излъчено интервю с хора в Струмица, които откровено, искрено, човечно се радваха, че най-сетне, в Струмица казвам, има добросъседски отношения с България. Чували ли сте господин Харалампиев, разговаряли сте с хора от Македония и ако да, какво са ви разказвали те, какво са споделяли с вас? Обикновени македонци, ако ще... Непрекъснато говорим, общо мисля, те казват, айде бе, най-накрая, кога го чекаме това? Айде бе, брат, от кога го чекаме? Хората искат отваряне, хората искат махане на границата, хората искат да пътуват свободно в България, хората искат да имат български паспорти, хората искат да могат свободно, независимо кой как се нарича, да работят и да се чувстват. Те са близки, знаят го, че са близки до нас, някои се осъзнават своя български произход, други го знаят, все още не смеят да го кажат. Но важното е, че масово хората в Македония имат огромни братски чувства към България. Това е една страхотна стъпка и ние трябва да се възползваме от това и да вървим напред. Включително въпросът е много интересен и с Македонската православна църква. Той е много сложен и дебел и да не навлизаме много в него, но само мога да кажа, че българите и Българската православна църква трябва да подхожда много внимателно. Не трябва да изхождаме само от дребната конюнктура и уж момента, абе, хайде веднага на всяка цена първи да бъдем. Нека да гледаме внимателно, спазвайки каноните и наистина, когато се признава, да се признава наистина, че ние сме църква майка, те са нашата дъщеря, но когато дъщерята върши нереди неща, майката какво показва? Винаги казвам дъщерята, че е сбъркала. Значи, не можем да оставяме дъщерята да попадне в сръбските лапи и да продължава да бъде жена в сръбската църква, първо. И второ, ако се признава, според мен трябва да се признае Македонската църква като наследник на Охридската българска архиепископия и съответно името трябва да бъде на църквата Охридска архиепископия. В момента то обаче е Македонска православна църква тире Охридска архиепископия. Македонска православна църква е създадена 1858 година по времето на най-репресивния режим на Югославия, тогава в най-голямата му агресия, по времето на възхода на Тито, когато българи от тази църква бяха затварени за това, че казаха, че са българи, и бяха мъчени в Голиоки, бяха убивани. Е, няма как, не е редно да се признава с такова име, Македонска православна църква. Името до този момент е... тя не е призната от никоя православна църква. Искам значи, ако да признаваме нещо, трябва да признаеме Охридска архиепископия, дъщеря на Българската православна църква и всеки един в Македония, независимо дали се нарича македонец, или се усеща македонец, българин или влах, но е православен, да може спокойно да изповядва там своето вероисповедание. Това не е проблем. Но каноните са ясни. Охридска архиепископия. Мисля, че това решение трябва да го вземе Светия Синод. Разбира се. Вярвам, че той ще вземе правилното решение. Ще подходи правилно във връзка с развиващата ситуация. Темата, разбира се, е широко дискутирана. Какво обаче правиме с историята? Впечатление направи премахването на един надпис за български фашистски окупатор. Остана вече само фашистски окупатор. Български беше премахнато. Първата крачка към това ли е към промяна на историята? Първата крачка към промяната на историята и други неща отпадат полека-лека в учебниците. Какво ще правиме с цар Самуил? То не е само думата български от това изречение. Искаха да кажа, че нали, остава фашистски окупатор, но не за България. Някъде може би така. Тази тема се дискутира. Рано или късно трябва да се обясни, че българската войска в Македония слиза след като работят акционните комитети. Когато бъде записано, че акционните комитети в Македония са съставени изключително хора, родени на територията на република, тогава няма република Македония, а Вардарска Македония или в Егейска Македония, тогава и децата в Македония ще разберат, че това е било освобождение от сръбско-турския гнет. Ако е имало някаква окупация и... Нали, тук Сърбия няма да остави така нещата. Военният проблем е военният термин е окупация. По време на така начината окупация ние откриваме толкова много училища там. Толкова много детски градини възстановяваме. Толкова много църкви възстановяваме. Откриваме и правиме Скопския университет. Го финансираме, изграждаме, развиваме и полагаме основите на модерната македонска държава. Да, цар Борис III, който се разхождаше свободно, без охрана,
във всеки един град на Македония и българските чиновници на българското царство положиха основите на модерната македонска държава, които бяха дори спряни от титовистите, които тогава взеха властта. Така че, уважаеми приятели в Македония, модерната македонска държава е поставена от вашите баби и дядовци, нашите баби и дядовци, които заедно работиха и положиха тези основи. И сега ние, техните внуци, имаме шанса да поправим историческата несправедливост. А средновековието, останалите периоди? Също там проблема е тежък. Възрожденските периоди също. Но там, както казвате, историята на историчарите, а историчарите историята в целия свят е на наша страна. Стъпка по стъпка и там ще се прави. Можем ли да разчитаме на Македонската академия на науките да направи правилния прочит? Не може да ги оставим сами, но за това трябва да се водят публични дискусии с участието на българските представители, Македонската академия на науките. И да не забравяме, в Македония има много добри историци от албански и от турски происход. Да. Историята трябва да бъде четена в документите. Нека да видим архива на Османската империя. Той е достатъчно сериозен и голям. Архиви на Римската източна империя, наречена Византия. Когато говорим с архивите, с документите от архивите на възрожденците, нещата са ясни. В някои от сръбските медии неведнъж срещнах заглавието «България прави проект Велика България» и така нататък. Сърбите определено обръщат много голямо внимание на това, което се случва в момента и доколко те ще успеят да реагират и какви биха били техните действия. Те не са спрели да работят. В смисъл, не казвам официалната тяхна държава като такава, а говоря като скритите механизми на хората, които работят в техните служби, тайно с подкрепата на определени представители на тяхна държава, да го кажем. Те имат брилянтна дипломация, брилянтни ходове в тази насока. Нека и ние станем брилянтни. Нека сблъскаме двете дипломатически школи. Ние да се опреме на школата обаче на Симеон Радев. Значи ние имаме също много добра школа в миналото и мисля, че вече започваме да доказваме, че България се възползва от всички механизми на Европейския съюз. Няма да допуснем Сърбия да бъде член на Европейския съюз, ако не спазва правата на българите. Те ще скачат на Македония, ние ще скачаме за правата на българите в Сърбия. Сега е нашия шанс. Зависи обаче от нас и от активността на българските общности в съответното место. Нека да кажем, че трябва да бъдат по-активни нашите българи в Цариброд. Там голям страх цари. Освободете се от този страх. Има безстрашни хора, като Иван Николов, като Сашо Димитров, които са от Босилеград. Следвайте техния пример, като Нена Василева от Босилеград. Следвайте техния пример. И бъдете малко по-активни и вие. България ще ви помогне, но и вие трябва да сте по-активни. Това беше като призив за нас, защото знам, че трябва да се гледа много. Да, защото хората наистина там се биват мачкани, чисто психически, физически вече, те като са оставени, там няма инвестиции, пазара на труда е нисък и слаб. Въобще, но... Да, България може да помогне, може да стъпи на краката, всичко зависи обаче кой ще е в управлението на държавата. И докато тук някакви политически групи говорят за нови избори, за свикване на нови парламентарни избори, има проблеми, които трябва да се решат и сега е момента това да бъде решено. Разбира се, по-късно, драги зрители, в края на деня ще може да отчетеме какво е свършено относно заседанието в днешния ден между българското и македонско правителство. Очакванията са, разбира се, много големи. Всичко това може да се постигне. Според вас, откъде трябва да започне от тук нататък това добро съседство? Много е важно на базата на икономическата основа. Това се вижда лесно от хората и от двете на границата. По отношение на нещата, които се случват сега за регионалното развитие, много от идеите, които ще се бъдат подписани, са формулирани, развити и сега предложени от заместник-министъра на регионалното развитие Валентин Йовев, който е от Обединени патриоти. Така че, дори да не се шуми много, нашите представители във властта експертно, точно и ясно вършат своята работа в общия фон и допринасят за това. Това са инфраструктурни проекти, пътища, транспортни възли, ЖП, инфраструктура и така нататък. Работа за подписване споразумение между съответните служби. Скопския кадастър, само да кажем, е развит на базата на времето на царския български кадастър. И в момента те запазиха една добра традиция, която в България не беше така добре запазена. Затова можем да кажем, че в Република Македония в момента тяхната кадастрална служба работи доста интересно и да го наречем добре. И много добре може да сътрудничи с нашата. Така че, всяко едно такова сътрудничество, което вече мине на конкретно ниво служби, дава резултати, ще дава бърз резултат и в Македония, и в България. И в Македония, и в България. И когато върви икономическото заедно с културното и с научното,
Ми ние до няколко години ще подобрим хората. Тук това е важното, има основата, върху която икономиката и бъдещите инвестиции могат да стъпат спокойно и да работят. Но дали това ще е така, ако примерно в България се управляваше, да кажем, с сериозното влияние на ДПС или на чужди служби? Дали ще бъде така? Съмнявам се. Значи, много е важно кой управлява държавата, с каква проблема управлява и как се управлява. Това е много важно. Разбира се. Добре, благодаря ви, господин Харалапиев, за интервюто, което ни давахте в минути на Добро утро, България. Разбира се, темата и нея оставяме с продължение. Изключително важна за Република България.